Балканите, разбира се, че е имало един общ праславянски език, от който в последствие ние днес имаме добре познатите ни групи езици, източнославянски, южнославянски и западнославянски. Западнославянските са чешки, полски, словашки. Източнославянските са руски, украински и белоруски и южнославянските са български. На времето се говореше за сърбо-харватски, днес сръбски-харватски и словенски. И разбира се, международната колегия тук прибавя и официалния език на Република Северна Македония като част от южнославянските езици. Разбира се, в най-ново време аз бих могла да приема такава класификация, стига тя да се прави от 70-ти на години назад. Етнонима български, като разбира се, етнонима български идва от държавата България, която естествено, знаете, че държавно-творчески факт върху лингвистични белези, които са на всяко едно езиково равнище и дори съществува речник праславянски, който между другото е направен в Полша, в който могат да се видят първообразите и цялата тази лексика, която се отнася до това пра-старо състояние. Става дума за конструкции, там всичко е със звездичка, както обичайно и в речниците, там където има конструирани форми, които се правят въз основа на един езиков анализ. Защото ние много добре знаем как се развиват групи. Вие ме помолихте да не говоря строго специфично, но за да го обясня, наистина ще трябва да вляза в това какви са застъпниците на праславянските теот, деот. Нещо, което в старобългарски език е различно от всички останали славянски езици. Групите са щъжда, в думи като межда и така нататък. А пък в други славянски езици имаме други застъпници. Така както имаме широк изговор на ятовата гласна само в старобългарски език и в нито един от другите славянски езици. Това е характерно за солунския български диалект. Така както имаме в старобългарски дателен падеж за притежание, а във всички останали славянски езици има родителен притежателен, но дателният падеж за притежание го има в Кирило-Методиевия език. Щъжда го има в Кирило-Методиевия език. Широкия гласеж на ятовата гласна го има в Кирило-Методиевия език. Е, какъв е Кирило-Методиевия език тогава? Бихме могли да се запитаме и да си отговорим веднага. Той е старобългарски. Но, нека да ви поправя, правобългарите също са имали писмена традиция. И тяхната писмена традиция е свързана с руните, за които съдим от надписите. И по това, че те са изписвали всъщност с гръцки букви своите документи. И в Кубратова, и в Аспарухова, и в Вълшка България. Така че те също са носители на писмена традиция. Те са тези, които с чертами и резами, както сме чели всички в гимназията, са писали погани сонщите, бидейки езичници. Българският език днес е различен от останалите славянски езици, защото няма падежи, аналитичен. Да, факт е това. И това е така в резултат на неговия дълъг исторически развой. Под влияние включително и на други езици, тук на Балканите, с които той е бил в общение. Но това склонение се разпада много бавно и факта, че и до ден днешен има български диалекти, в които има остатъци от това склонение, говори, че има много тясна връзка. Вместо именията си имаме чисти падежи. Така. Дадох и казах му. Докато това, което колегите ни разбират под старославянски, старобългарски. Добре. Терминологията, между другото, е много пъстра. Точно защото не желае да идентифицират терминологично с най-ясния термин език на Кирил и Методий. Ето в книжовния български език навсякъде и по някои по повечето диалекти дава Ъ. Да. Но в други дава А, в трети дава У, в четвърти дава широко О. То дори и широко Е.
Наистина това е етнонима тогава. Славяне, разбирай, българе, както пише един от византийските хронисти. Сега няма да му кажа името, защото има много голяма вероятност да сбъркам. Но този език славянски, както се нарича той, разбирай български, всъщност е първия най-стария език на славянството. Впоследствие се превръща в третия сакрален език на Европа, третия международен език на Югоизточна Европа, общ език на Югоизточна Европа, и всъщност цялата книжнина, огромния корпус от тази книжнина, създадена в държавата България, тръгва в различни посоки. Към Киевска Рус, след 988 година, след покръстването им, към Сърбия, към Молдова в последствие, та стига дори до страни в Азия, които имат кирилска писменост. Е точно по молба на княз Ростислав, така, който пише писмо до византийския император, и той ги изпраща, след като те вече са създали азбуката, така, да, и са превели светите книги. Обаче тук нека да кажа нещо друго. Те са имали огромен опит с и познания за азбуките, които са се използвали до този момент. Обаче тази азбука, която те създават, айде да няма етноним, е изключително филологическо творение, гениално. Първо, тя не е компилация, тя е оригинално създадена от свети Константин Кирил, преди всичко, и разбира се, със съдействието на брат Методий. В нея на всеки един звук, характерен точно така за солунския български говор, отговаря съответната буква. И аз тук, разбира се, тъй като ми е много далеч, не мога съвсем точно да видя, но със сигурност вашите зрители ще го направят. Всяка една от глаголическите букви е съставена, най-общо казано, от три знака. Това са кръг, кръст и триъгълник. Тоест тази азбука е съзнателно положена в пространството на християнската символика. Кръга е вечността, символ на вечността, на безкрая, на сакралното, на вярата, на религията. Триъгълника е символ на триединството, Бог, Син, Светия Дух, и кръста, естествено, е символ на вярата. А Исус Христос в тези паметници, тъй като това име се пише изключително често, се отбелязва с два знака, за И и за С, защото се е съкръщавало по този начин името на Христос. И знаците за И и С имат абсолютно идентични, но огледални изображения. Триъгълник и кръг. Така че наистина трябва да търсим много повече смисъл от този, който на първо четене, така можем да си представим, поглеждайки към глаголицата. Тоест... И по молба на Ростислав те отиват във Велика Морава, за да проповядват Божието Слово на достъпен народен език, който тогава, независимо от това, че солунският български диалект ляга в основата на тия преводи, на тази книжни, на която те създават, много добре се е разбирал и във Велика Морава. Словения, Панония. По отношение на Велика Морава казах, че по това време все още са минимални различията между отделните езици. Това, разбира се, че се отнася не само за български и словенски, днешния словенски или днешния словашки, но разбира се и за български и руски. И глаголическата традиция също бихме могли да отчетем и в Киевска Рус за известно време. След това, разбира се, кирилската наделява. Но глаголическата традиция пък е страшно силна в Хърватска. О, да. Почти до 19 век. На Супраселския сборник и на факта, че в Полша направих превод на този кирилски паметник от Преславската школа от 10 век,
На съвременен полски език. Полските ни колеги българисти участват активно в това. И в крайна сметка това е много, много хубаво, много интересно. Действително аудиторията няма да бъде кой знае колко голяма, защото това е един паметник с литургични текстове. Самите поляци много държат на всичко това, което е намерено по изполските земи. Една трета от този паметник всъщност е намерена именно в Полша, в Супраския манастир, който днес се намира в Литва, но той е открит тогава, когато Полша и Литва са били заедно. Така като казах, другата една трета се намира в Петербург и последната една трета се намира пък в Словения. Три различни места се намира Супрасовския сборник. Ние също имаме издание на Йордан Зимов и Марио Капалото. И навсякъде, където се видят названия като старославянски, църковнославянски, древномакедонски, македоно-български, си има предвид старобългарски. Църковнославянският не е синоним на старобългарски. Църковнославянският е руската редакция на старобългарския език от 16-17 век, която в последствие се връща у нас за нуждите на литургията. И върнал се в църквата. Това е руска редакция на старобългарския език. Най-точно казано. Ако пък ме питате дали би следвало да се проповядва на църковнославянски в българската църква, мисля, че модерните църкви вече проповядват неразбираем. Говорим български език в случая такъв какъвто е бил и през 9 век, когато говоримия народен език става и църковен. Да. Така че Божието Слово да стигне еднакво до ушите на всички. Винаги ще се търси корективът на Византия за славяните и обратно. На пък коректива ви си Византия ще търси при нас. Ами вижте, на времето сър Дмитрий Оболенски е въвел термина Byzantine Commonwealth, което значи общност, ама не механична общност, а общност, в която Константинопол е центъра, византийски император е духовният баща и всички присъединени и славяноязични и други държави са духовните чада на техните владетели, са духовните чада на императора и всичките получават своя, така да се каже, своята културна акредитация от Константинопол. Ако те не признаят тези модели, те не са легитимни. Това е една много сложна система на непрекъснат обмен. Центъра е този, който създава нормата, защото средновековието е култура на нормата, а периферните периферия в един хубав смисъл на думата, те непрекъснато я освояват, адаптират и обогатяват понякога. Само един, това е. Значи, такъв филм сме гледали няколко пъти, наистина гледано. Изкарвали са ни арийци, какво ли не сме били. Тогава, когато действително политиката грубо се вмества в науката. Това дори не е геополитика, защото геополитиката е нещо полезно. Вие правилно казахте, това са краткосрочни пропагандни напани, бих ги нарекла, защото сега е на мода да сме траки. Утре ще стане, може би, на мода да сме китайци. Не знам. Но в крайна сметка истинският научен поглед върху нещата показва една много по-сложна симбиоза тук на Балканите, много по-сложни взаимоотношения. Да, има и тракийски субстрат, и славянски, и тюрки, и печенези, много повече племена са минали от тук. Пропагандаторите не ги знаят, иначе Бог знае какво щяхме да бъдем. Но славянският корен не може да бъде отречен, защото ние говорим езика на славяните. Ние носим една култура, която е формирана в хилядолетие, в общността, именно на този византийско-славянски съюз. Да, има остатъци от прабългарската култура, която има своите особености, но всичко това би трябвало да се гледа коректно на него. Не можеш да преувеличиш едно за сметка на друго. Това не е сериозна наука просто.